Здравейте! Това е първото видео в канала. Мислех, че ще бъде лайв, но понеже YouTube има изисквания, които а, на, така ни накараха да чувстваме неподготвени. Така че няма да може да е на живо, но ще го пуснем после като видео. А, Каналът е съвсем нов. А, Това, което ще правим е мое хоби, което съм решила да развивам и искам да пробвам, да опитвам, а, да се отпусна, така че точно както и името на канала, Пътешествието на глупака, всъщност да съм в позицията на човек, който няма какво да губи и всъщност иска да пробва, иска да експериментира и да търси себе си. Аз самата се стремя да съм човек, който е такъв. Имам много какво да губя в живота си, но това ще е едно поле, в което все още нищо не съм натрупала, за да имам какво да губя. А пък ми доставя удоволствие и е нещо, което много обичам. А, Умишлено няма лице, нито име на човек. Това е за да остане съвсем магично, съвсем без всичко това, което накара да се съмняваме, което по някакъв начин отнема шанса на фантазията ни да се развихри така, както на нея е нужно. Тоест хората не са важни, важен е момента, който се случва и знаците, които идват към нас. И ние да сме непревързани, така че да можем да сме отворени за тях. Тук съм с още някой човек, който е важен за мен и ми показва как бих могла, когато изпълня изискванията на YouTube, да излъчвам на живо. И всъщност ще се опитаме малко да си поиграем с картите, като за първи път. А, добре. Имаш ли нещо, което в момента ти идва, че искаш да разбереш, а, искаш да разгледаш в повече подробности? Мгм. Така като те слушах през цялото време, има нещо магично, което се развива в моя живот, обаче не мога да го обявя публично, затова бих искала да разгледам любовта в М, живота си. Това ми е тема. Супер. А, да, човек има нужда от пространство, в което да е извън знанието на другите, докато успее да изгради стабилността си, да може да отстои и да застане зад това, което му се случва. Понякога то е много крехко и много ново и все още има нужда от своите етапи на развитие, на изграждане на доверие, за да може да изглежда в един момент така стабилно, че да може да устои на натиска на обществото, защото със сигурност има такъв. Ам, Добре. М, Искаш да разбереш за любовта. Мгм. А, Има конкретен човек в твоя живот. Да. Ами дай да видим първо, ще е интересно според мен да видим твоята нагласа, с която влизаш в тези взаимоотношения. Как ти се чувстваш? Какво е тая връзка за теб? Мгм. Какво се случва с теб в този момент, влизайки в тая връзка? М.
влизаш ти в тази връзка. Ти влизаш с една енергия, че всъщност ти е много важно на всяка цена да се случи нещо, което да е стойностно. А, Може би малко има някаква доза твърде важно, защото рицар чаши се пада, когато има елемент на м, малко на революция. Сякаш нагласата е такава, като на революция. А, Той е много чувствителен, този рицар чаши. Имаш нужда от дълбочина, от емоции, от душевност. Важно ти е да бъдеш в истината, да си такава каквато си и да бъдеш видяна такава каквато си. Без лъжа, без показност, без разминаване с истината, за да си сигурна, че ще бъдеш обичана такава каквато си. И всъщност човека ще вижда теб и ще държи на теб. Страхуваш се от това да не бъдеш предадена, да не се поддадеш на измама, която да я позволиш някакси да се промъкне незабелязано, без да успееш да я видиш. И това по някакъв начин те прави ранима. Хубаво е да внимаваш с тази революция, защото да, такъв ти е периода и със сигурност го има този елемент, но да, да не ощетява връзката. Това. По-скоро е хубаво да стане непривързано от такива очаквания и да приемеш, че връзката е такава каквато е и всъщност това, което ще се случи, е това, което трябва да се случи. Ние влизаме във връзките си с уроците, които трябва да вземем към момента. Не можем да влезем с нещо различно, както и преди сме си говорили, че всъщност човек, докъдето е пораснал, това среща. И ако ти трябва да вземеш нов урок, не можеш да избягаш от това и да се подсигуриш, че този път ще бъде различно. Но пък всъщност всеки урок е важен и понякога живота е като една огърлица низ от уроци. И всъщност това го прави смислен и интересен. И всяко нещо преживяно, когато човек е в чувствата, в емоциите, в дълбочината, то е важно да бъде преживяно такова, какво трябва да дойде до нас. И когато го преживяваш, това ти носи смисъл, без значение дали е урок или е нещо, което... Няма да видим още какво... Няма да видим какво чувстваш. Ето ги, мъжа, жената, двете деца тичат покрай тях, градинката с къщичката. И ти имаш жадна си за семейство. Имаш нужда от семейство. Имаш нужда от празник, от това да празнуваш връзката си, човека до теб. Да се наслаждаваш на семейството. Това ти е центъра, това ти е важното. Да видим какви са трудностите, които ще трябва да преодолееш с тази връзка. Я да взема да ги поразбъркам. Какво ще трябва да преодолееш с тази връзка? За препятствията, които ще трябва да пребориш. Ами, ти си заработила доста от нещата, даже виждаш първите сигнали. Ти усещаш, че тази връзка ще даде плод. Да, все още не е реализиран плода, но виждаш вече първите плодчета, които са малки, но реално има път, който да извървиш още, докато дойде урожая, който си заслужила с труда си. Просто ще трябва да си търпелива и да се... Защото, нали знаеш, като има един такъв момент, когато човек се е трудил и иска някак си този път да стане на всяка цена. Това пак има връзка и с този първата карта.
Докато тук ще дадеш, ще трябва да си спокойна и да се довериш, да се отпуснеш, да дадеш шанс на времето, което е нужно, защото все пак това е нова връзка. Да може да си измине своя си път. Ето тук една карта сама се обърна. Фокусирала си се в нещо, което сякаш го очакваш по някакъв... ти си го представяш това, което очакваш. Искаш го, готова си, вече нямаш повече време за губене. Обаче тук идва нещо друго, което ти се дава на тепсия и ти не искаш да го видиш. Тази е различна връзка. И може би това, което си представяш, по някакъв начин те отвлича от това да бъдеш присъстваща във връзката и да видиш човека до себе си и това, което ще дойде от него, защото то ще бъде конкретно неговото нещо, което той ще привнесе в тази връзка. Да не се мъчиш да го обвързваш и да го вкарваш в стари твои мечти, фантазии, по правилния начин да стане, а просто да се отпуснеш като жена, да го последваш по-женски в нещата, и местата, където той може да заведе. Може да са различни от тези, които ти си мечтала и си искала от предни взаимоотношения, но може и да са по-хубави. Това е което Да ти пусна бъде. контрола. Да пуснеш контрола и да виждаш човека до себе си, да му се доверяваш. Да видим какво още ще трябва да преодолееш. Няма какво. То е мечта. Явно се случва какво трябва да се случва и а, нещо, което трябва да бъде такова каквото е. И най-вече, че е истинско. Виж, тя е гола. Такова каквото просто го виждаш. Празник. Това е. Обираш плодовете. Вървиш и обираш плодовете. Просто трябва да се довериш на реалността и да я приемеш така, каквато е, а да не да търсиш да се случва нещо, за което ти си мечтала назад. Това е човек и той ще те заведе там, където той може да те заведе. М, Друго искаш ли да питаш от тази страна на нещата? Сега ще видим и за него. Тук нещо ме привлече, но не знам какво. Сякаш е много моя тая карта. М, Някаква тъга по нещо, което е изгубено и не можеш да видиш нещо, което сега идва към тебе. Защото тъкуваш за нещо, което е изгубено, нещо, което го няма. Да. Трябва да можем да се разделим с това, което е било, за да може да освободим място за новото. И това означава да приемем, че има неща, които не могат да се случат, колкото и да ни е тъжно, колкото и понякога да ни се иска да е нещо различно, просто няма как. Реално ми се иска да съм по-напред в етапа на връзката, защото Да, защото годините вървят и на теб ти се иска сега по-бързо да грабиш от живота. да, Всъщност то може и да не е толкова далече. Това, което показва е едно скорошно развитие с триумф бързо на нещата. А, По-скоро се довери и виж човека до себе си и се поведи по него, а не дей да го караш да прави неща, които са от някъде другаде, с други хора, други взаимоотношения и много бързо ще стигнете. Защото когато има доверие, тогава човек се отпуска. Когато вижда, че е видян и последван, всъщност такъв какъвто е в това, което той води. На където той води. И ние така тръгнахме. Мгм. Да. Господ. Много се опирам в момента на Господ. Да. Че това е което трябва да е и той е решил. Да, човек не може да ходи срещу съдбата си. Добре, дай да видим и за него.
Пресъх. А, да видим той как се чувства в момента, влизайки в тая връзка. М, Еми, човека е готов да води. Огнен. Огнен такъв човек се казва. Огнен мъж. Но той също е сякаш е тръгнал на революция. Да, да. И при него има момента на революцията. Той иска да ти даде всичко. Иска да преобрази света за тебе. Даже малко свръх възможностите си, но с голямо желание. И идеи. Мгм. Да, готов е да се труди. Иската. Готов е да последва пламъка ти. Много е важен за него, че има такъв пламък до него, който да го следва, да го направи мъж. Но е готов да се труди, готов да полага усилия, за да може да те има до себе си. Мгм. Няма да видим какво си ти за него. Как те вижда. Виждате като човек, който е много със страшно много възможности, потенциал и просто има много неща, които да развива. И трябва да си избира едното ли, второто ли, третото, все едно си пълна с енергия и с възможности. И той просто се чуди толкова много шансове, които имаш, кое е по-напред, нали. А може би някакъв страх му носи това, дали ще може да отговори на потенциала, който ти имаш. С аналогичен ресурс. Мгм. Няма да видим още как те вижда той. Втори път се пада да вижда. Виждате като мечтата на живота си. Не е вярвал, че може да има такава жена до себе си. А, и това хем много го вълнува, предизвикателство си за него. Хеми му предизвиква страховете, но пък според мен това за един мъж е важно, защото мъжете имат заигравка с страховете си. От малки. Това им е природата. И той има нужда да се предизвиква и да се надскача. Да видим още една карта, как те вижда той. М, Като нова емоция, а, нов шанс за него, да спаси душата си, като шанс даден му от Господ, който може никога повече да ни... Птичката, която може никога повече да ни кацне на работа. Така те вижда. А, Какво да питаме друго за него? И пречките неговите. Пречките неговите, нека да видим. Какво ще трябва да преодолее, за да може да бъде с тебе в тази връзка?
какво ще преодолее? Какво ще има да преодолява? Ами, той е готов за тая връзка. Той е научен. Той е готов да има ресурса, с който да отговори. А, добре преценя, ясна мисъл, усещата много добре, има интуиция за теб, иска да отговори на твоите емоции, нужди и желания. Ще има нужда от това да се дистанцира за някакъв момент, за да може да набере сила, но е готов. Готов е и ще ти дава това, което ти имаш нужда. Преценя усещата, дава на страна, за да може да трупа и пак. Не видим още каква пречка ще трябва да преодолее, за да бъде с теб. Просто ще трябва да бъде в истината. Ще трябва да бъде в истината. Няма да може да мами, няма да може да шикалкави. Той усеща, че ако е в истината и ако ти дава това, истинско свое лице и отдаденост към връзката, той ще ти има. Така че, но и той има нужда от това. Не е само твоя нужда. Да видим какъв съвет биха дали висшите сили за вас двамата. Няма да видим на теб първо какъв съвет ще те дадат. Какъв съвет ще те дадат висшите сили в взаимоотношенията с този човек и връзката ви. Да си мъдра, да си умна. Да си категорична в нещата, които искаш. И това ти имаш нужда от това. Просто да не се разсейваш, ами да действаш конкретно. Те деца многото да... Да не се разпиляваш. Да. Да видим още на теб какъв съвет ще дадат. Да бъдеш обичаща и чувствителна, да бъдеш до него, да си му подкрепа, да го виждаш и да се свързваш емоционално с него, да го усещаш през цялото време. На теб още какъв съвет ще дадат. Любов. Любов. Да го обичаш. Я да видим на него какъв съвет ще му дадат картите. Да не се притеснява, да се покаже и да празнува триумфа си, защото той си го е заслужил. Той е работил за това, което му се случва в момента. Да не се стиска. Да не се стиска в смисъл да се стопира от това, което на него му идва отвътре. Да не се спира, ами просто да се отвори, да се покаже, да застане на мястото си. Да не се пази. Да не гледа на 100% в сигурното, ами чисто по-мъжки да го има момента и на премерения риск. Към него съвет.
Да не се мъчи да събира парчетата. Едно, второ, трето, от той, което и той сякаш се мъчи старто, което е било, с старти хора и старти неща, по някакъв начин да ги разпредели, да подреди парчетата, да такова, ами просто да действа напред. Да видим сега какво предстои като бъдеще в тая връзка. Какво предстои за напред. Пак битки, какви битки, достижения, такива, не може да се отпуснете в хубавото. Ами, гледате го и, и пак някакви битки такива сякаш ще първо имате борби да водите, а, да си вземете властта, борби да си вземете властта, да се наложите сред хората в обществото и в живота си. Да се подредите и да се наложите. Но имате каквото ви е нужно, просто гледате го, че го имате, ма се чудите се, той ли е, което го имаме, ще ни стигне ли, ще може ли да се справим. Да. Но ви чака празник. Мечта. А, по съдба е това нещо, кърмично е. Просто е нещо, което така или иначе не е зависело изцяло от вас. Ами е просто като сега трябва да се случи нещо в този момент. Такова ми усещането. И просто се случва. Да, такова. Не, ето вижда с дата 3 пъти. И на тебе, и на него, и на бъдещето. 3 пъти. Да, с голата жена. Истината е. Нещо друго искаш да питаш? То направо не мога да питам, че му разбие. Всичко е ясно. И докато говориш, се сещам за Всичко някой. е ясно. Ами добре, нека да оставим да има въпроси и да напред. Да. Тогава. Те първо ще се разгръща както и да е. Да, така е. Ами, добре. Това е. Много хубави. Хубави неща. Боже. Ама понякога човек е по-трудно да приеме щастието, което му се случва, отколкото сякаш по-сме разбрани от другите, ако сме нещастни, отколкото ако сме щастливи. Когато е щастлив, човек е свободен. А пък много е трудно за хората около нас да приемат, че другия е щастлив и всъщност може да избере и да не е с тях, да не продължи в щастието с тях. Тогава има свободата на избора. Когато съм щастлив, всъщност в свободата си ще избера ли пак тези хора около мен, пак нещата, които са били важни назад във времето. И ето, нали, ти искаш да вземеш нещо отзад, нали, твоите мечти, които са били, например, в много общи неща, които сме имали, които ти си имала. Но може и да дойде това, може и да има такава възможност. Може да не е по начина, по който ти си го представяш, точно същото каквото е било. А може, следвайки този човек, по друг начин да се преплетат старите неща. Трябва да се довериш, че нещо, което е стойностно от това, което ти е се случило назад, дори да не гледаш в момента в него, ами да се пуснеш по нов път с човека, то ще дойде до теб. То няма да те пусне. Защото процесът е взаимен. Едно си ти, която ти искаш, и от друга страна са нещата, които те трябва да са част от живота ти.
То е съдбата. Ето как къде се падне. На сила не става. Да, ако нещо от миналото трябва да го има в живота ти, дори да тръгнете по път различен, то ще те намери в един момент. И хората, и нещата, и всичко. Аз се чувствам вина за това, че миналото все едно съм го Ами, някога. няма място за вина, защото живота си тече и единственото нещо, към което можем да бъдем виновни, е ако не живеем живота. Ако стопираме живота, защото всъщност Господ ни го е дал и ние сме длъжни да го приемаме с радост и да се водим по него и да следваме това, което идва за нас. Но това за страха да сме щастливи, определено го усещам. Направо е смразяващо. На Да. всяка крачка, като се случи нещо хубаво и да се почувствам добре след това. Мгм, мгм. Сякаш вътрешно искам да не е. Да, така е. По-сигурно ми е в нещастието. Ами, добре, да финишираме така. Много ми харесва. Тая Радвам магия се. да я направи. Радвам се, да. Благодаря. И до нови срещи на хората, които не навидяха, но съм убедена, че сме усетили. Да. До нови срещи. Как спираме сега тук?